И здравейте, приятели! Днеска ви нося една нова напитка, която според мен е кисела и ще бъде So Sour. Така, няма значение какво съм казала в момента. И сега на 1, 2, 3. Сега ще ви я покажа. Ето я! Опаковката е много сладка и едновременно смешна. Според мен ще мога да го прочита, но някои от хората, които знаят перфектно английски, сигурно ще ми се смеят. Ще се опитам. Warheads Sour Peach Soda. Това пишеше на напитката и според мен е време вече да я отваряме, тъй като и аз вече нямам търпение. Хайде да отваряме. Да, и ако иска някой да се я купи, купих я от полски тръмбеж. Не хейтвам, но от полски тръмбеж е от гажулите. Ето я. И така. Отваряме я. На 1, 2, 3. Това чули се хубаво или? Така. На мирис, на праскова го докарва, нали, мириста, но не и точно. Айде да пробваме. Не можах да разбера вкуса. Не си заслужава. Дадох за това нещо 10 лева. Не си заслужава. Според мен е така, защото няма нито вкус на праскова, нито на нищо такова. Просто е газирана вода. Не си заслужава. Не. Та така, хора, дава ми хубаво, айде. 5 от 10, да кажем, или 4 от 10. Да, 4 от 10. Това беше от мене. Надявам се и вие да си купите и да пробвате тая напитка. И аз какво да направя? Сега ще се изпия. Няма да оставя 10 лева да хвърчат на вятъра. И така, хора. Чао! До нови срещи!